Великия Дунав живее своето ежедневие, подчинено на динамиката и неспокойствията, на тревогите, надеждите и разочарованията на днешното време. Видин, съхранил крепостните отломки на своето минало, преминал през десетилетията на своето противоречиво развитие и през диспропорциите на времето, дава на своите жители, както в миналото, така и днес, тревоги и вяра, мечти и реалност. Тази характеристика на жителите на Видин е напълно валидна и за един 25 годишен колектив – предприятието за агрохимическо обслужване, което прави вече юбилейната равносметка на своя четвъртвековен път. Ръководството на предприятието за агрохимическо обслужване добре осъзнава, че от правилния анализ на всяко направление от работата зависи както разпределението на задачите за отделните звена, така и крайният резултат от труда на целия колектив. Затова тук всички, директорът Никола Колев, неговият заместник Асен Петков, ръководителите на звена и специалистите, обсъждат внимателно всичко, без което е немислима ефективната растителна защита и научно обоснованото торене. Съвременното агрохимическо обслужване е невъзможно без точна прогноза и сигнализация за появата на болестите и неприятелите и определене на оптималните срокове за борба с тях. С тези задачи се справят успешно колективите на трите прогнозни полета на видинското предприятие във Видин, Дунавци и Дреновец, както и двете специализирани лаборатории. Дългогодишните наблюдения точно са установили, че във Видинския край селско-стопанските култури се нападат ежегодно от 256 вида болести и неприятели. Затова става напълно ясно изключителното внимание на специалистите към точното прогнозиране и навременната сигнализация както за появата на болести и неприятели, така и за успешната борба с тях. Появата и развитието на вредителите специалистите от отдел прогноза и сигнализация извършват по методики, разработени от Института за защита на растенията в Костинброд, а в същото време прогнозната дейност има не само свои специфични икономически показатели, но и значителен екологичен ефект. Тези, които знаят какви са задачите и резултатите днес на предприятието във Видинския край, най-добре могат да оценят и един особено важен факт, че Видинският район се намира в най-северозападната част на страната и естествените му граници с Румъния и Югославия всъщност създават големи предпоставки за преминаване към вътрешните части на страната на вредители и болести. По тази причина Видинското предприятие за агрохимическо обслужване пое върху себе си и ролята на истинска бариера за много опасности за селското стопанство във вътрешността на страната. За четвърт век колективът на Видинското предприятие не само доказа, че умее да се справя с някои нестандартни задачи, но също така и че разбира най-добре нуждите на земята. Нужда не само от влагата на облаците, но и от торове за почвата й. Именно за това толкова грижливо се извършва подхранването на есенниците и торенето на пролетните култури, от което ще зависят и бъдещите плодове на земята. В архивите на предприятието вероятно ще се намерят точните данни за обема на тази дейност,
през различни години. И само едно ще остане записано единствено в спомените на създателите на предприятието: колко трудно бе началото, колко несигурни бяха първите крачки и колко обнадеждаващи първите резултати. Тази надежда за по-успешна и по-обемна работа на върха на четвъртвековния юбилей се измерва вече с достигането на 1 милион 620 хиляди декара наторявана с минерални торове площ и с извозването на 133 хиляди тона оборска тор. Видинското предприятие за агрохимическо обслужване извървя един дълъг и сложен път на развитие. В тези етапи на самоутвърждаване то се превърна в единствено в страната, което е обхванало 96 на 100 от растително-защитните мероприятия на своята територия. И докато преди 15 години общата стойност на всички агрохимически услуги беше едва 645 хиляди лева, то сега тя надхвърля 4 милиона 620 хиляди лева. От тях значителна част се пада на третирането с хербициди, което обхваща 891 хиляди декара, а срещу болести и неприятели с натрупване 369 хиляди декара. Ето, такава е само част от положителната равносметка, до която достигна за четвърт век видинското предприятие. Климатичните условия в най-северозападната част на България са особено неблагоприятни. Затова всяко мероприятие, извършвано от Видинското предприятие за агрохимическо обслужване, сред които е и листното подхранване с микроторове, изисква много отговорност и спазването на предвидените от специалистите срокове. Тази задача се усложнява и от факта, че в района се отглеждат разнообразни култури – зеленчукови, зърнено-житни, тютюн, овощни градини, лозя, етерично-маслени и много други, като всяка от тези култури изисква специфични грижи, съчетаването на различни подходи. Видинското предприятие за агрохимическо обслужване през своето 25-годишно съществуване успешно реши въпроса за борбата срещу болестите и неприятелите при основните селско-стопански култури. Въпреки този успех, трудът на колектива юбиляр се характеризира и с постоянен стремеж към прилагането на новостите в тази област. Точно на това се дължи факта, че ръководителите на предприятието всяка година организират изпитания с 20-30 вида нови препарати и хербициди годишно. От тук води стремежът към поддържането на тесни контакти както с редица български научни институти, така и с редица известни фирми като Монсанто от Съединените щати, BASF, Bayer и Hoechst от Германия, ICI и Shell от Англия, Цианамид, Штауфер и Дюпон от Съединените щати и други, чиито нови продукти и ефективни технологии са световно признати. Успехът на всяка задача се решава от ясното разпределение на задълженията между ръководителите, специалистите и изпълнителите. А и денят си личи от сутринта. Може би тъкмо в това е една от тайните на успешно изминатия 25 годишен път от видинските агрохимици, че те предварително точно знаят какво им предстои, за да могат най-добре да организират и осъществят атаката срещу болестите и неприятелите или за подхранване на културите.
Вярно е, че сега всяка такава атака е немислима без мощта на съвременните машини, но и най-модерната машина е безпомощна, без ръчността и умението на хората. Разположени в 10 добре оборудвани бригадни стана на територията на района, видинските агрохимици са в състояние да изведат до край всяка задача и за това се чувстват съпричастни и към богатите плодове на общия труд. Вярно е, че когато се огледа изминатия път, в него могат да се намерят много недостатъци. И ако това се отнася и за колектива на предприятието, то е защото хората в него вървяха в една нова област, в която между истинската ефективност от работата и тежките екологически последици има само една крачка. Но в замяна на това спазването на технологичните предписания винаги е водило до успешна борба с болестите и вредителите и до онова, което всеки от нас очаква – раждането на богати плодове. И именно за безспорния си принос в тази област, колективът на видинското предприятие спечели авторитет сред стопаните на земята в този богат край. Цели 25 години бяха нужни за това. 25 години на упорит труд, на съзряване и възмъжаване, през които се натрупваше организаторски, професионален и изпълнителски опит. Влязло в летописа на Видинския край през 1965 година като станция за растителна защита, днес предприятието за агрохимическо обслужване заема едно от водещите места в страната. Добър помощник на личното и общественото стопанство, той е уважаван партньор от всички заради големите си възможности на време да предвиди и предотврати опустошителните набези на болести и вредители по селско-стопанските култури. Такава е отговорната задача, която стои всекидневно пред 360-те членове на този колектив. Повече от 1 милион декара обработваема земя се третират всяка година срещу различните вредители. За обикновения българин, свикнал със своя миниатюрен двор или с маломерния си крайградски парцел, това е необозрима площ. За ръководителите, специалистите и изпълнителите от предприятието, тя е не само работна площадка, но и територия за постоянно прилагане на нови, усъвършенствани технологии, съвременна високопроизводителна техника. Това е територия, на която за четвърт век се изградиха високо квалифицирани кадри,
свързващи науката и практиката в едно цяло. Науката все повече се свързва с практическите нужди да се противодейства срещу вредителите и болестите. Екологически най-ефективен начин за това е прилагането на биологически методи. Във видинското предприятие в тази област има вече значителен опит. Тук по биологичен път се извежда борбата срещу царевичния стъблопробивач и зелевата нощенка посредством биоагента трихограма, който се използва на повече от 110 000 декара площи в някои оранжерии и други сектори. Но както и в останалите звена на предприятието, така и тук е необходимо да се следят постиженията на най-напредналите фирми, да се прилагат новостите, да се експериментира в името на общата задача – пълноценното агрохимическо обслужване. Всяка година сеем, орем, прибираме реколтата. И така от столетия. И всяка година соковете на земята преминават все по един и същ път. През корените и стеблото, за да озреят в плод, да изкласят в жито, да зажълтеят в тютюнев лист. Не, соковете на тая земя не са неизчерпаеми. И това най-добре знаят хората от агрохимическата лаборатория. Тъкмо те, чрез различни методи и постоянни наблюдения, изследват запасеността на почвата с хранителни елементи и потребността на растенията от торове. Резултатите от техните изследвания са сигнал за по-нататъшни действия, в които се включват хора и машини. В същото време, пак от агрохимическата лаборатория може да бъде подаден още един сигнал за опасност, когато в продукти от личния или обществения сектор бъдат открити остатъчни количества нитрати. Обогатявайки непрекъснато своята материална база, предприятието непрекъснато подпомага чрез селско-стопанската си аптека и стопаните от личния сектор. А в добре заредения склад винаги се съхраняват необходимите количества препарати, за да може веднага да се откликне на необходимостта от противодействие срещу болести и неприятели или заторене. Някога предприятието за агрохимическо обслужване постави началото на своята дейност само с няколко машини, с които започна една изключително полезна дейност за селското стопанство от Видинския край. Сега машините са съобразени не само с изискването за висока производителност, но и за голяма екологична надежност, стават все по-добър помощник в борбата за голямо плодородие. Но към машините трябва да се проявяват и непрекъснати грижи, за да служат по-добре.
През 1977 година предприятието е разполагало само с 92 трактора и няколко десетки растително-защитни и тороразпръскващи машини. Сега, 13 години по-късно, колективът е вече стопанин на цели батальони и трактори, автомобили, растително-защитни машини, разпръсквачки на торове. И цялата тази техника, високопроизводителна и окомплектована със съответните приспособления, е поверена в грижливите ръце на истински стопани, които не само се грижат за нея, но и използват до край възможността й да служи на хората. Народът е казал: ден година храни. Колко човешка мъдрост и каква дълбока философия е скрита в тези думи. Да, наистина, денят на предприятието за агрохимическо обслужване във Видин може да нахрани годината, защото неговият труд съхранява плодовете на земята, обогатява ги и ги умножава. И във всеки от тези плодове, в разнообразието на трапезата ни, е вложен и трудът на 360 човека, които извървяха 25 годишният път на възмъжаването, за да посрещнат удовлетворено своята празнична равносметка. Един 25 годишен колектив отбелязва своето съзряване, през което успя да постигне както високи икономически резултати, така и определени придобивки, които му дават в тези тревожни дни социална сигурност и подкрепа. Агрохимическото обслужване се нуждае не само от машини, препарати и торове, но и от добре подготвени специалисти във всички области на икономиката, финансовите въпроси, организацията и управлението на труда. Защото именно чрез тях оперативното ръководство на предприятието успява да обобщи и анализира получените данни от различните производствени звена, да вземе най-оптималните решения и да гарантира чрез тях утрешния плодороден ден на богатия видински край.
Вярно, времената се менят, променят се хората, създават се нови, по-съвършенни обществени системи. И само едно остава вечно и непроменимо – цената на съзидателния труд и златното покритие на земния плод, отгледан от човешките ръце. Какво голямо признание за труда на видинските агрохимици, да знаят, че със своите златни ръце са отгледали златни плодове за нас, за децата ни, за България.